Знам, че някои сега ще ме нападнат, но трябва някой да го каже. Не ви ли писна да гледате 30 плюс-минус 4-5 годишни коучове по любов, връзки и личностно развитие, които никога не са имали истинска връзка, брачни или семейни отношения, нямат деца и дори не са имали съвместно съжителство с мъж. Теорията в тази област без реален житейски опит е като да прочетеш книга за изкачване на Еверест и да разказваш на други как се изкачва. Смешно, нали? Кажете ми вие как го виждате, защото аз наистина искам да чуя и вашата гледна точка. На каква възраст човек може да стане лайф коуч или лав коуч, както искате го наречете? Според мен на минимум 40 при интензивен опит, но по-скоро на 50 години. Вие бихте ли се доверили на човек, който говори за любов, връзки, отношения, без да е преживял нищо сериозно и дълготрайно и снима от семейния диван и на фона на семейната библиотека? Кажете ми откровено. Благодаря ви.